Fitness Mafia. Larga poder, Alex. Кира, как добре живееш просто. Иначе ще измъча. Уважаеми зрители! Да. Възбудено ми е Енчев. Анджи, как не си направила все още песен за скалата? Тя е направила. Как не си направила песен? Тя има песен за скалата. Има песен за скалата, аз не знам. Коя е песен? Една балада. Има една балада. Любовна. Това след някаква бурна нож. Ще ви я дам тая балада. Не. Балада, тя е. Анджи, аз знам, че ти пееш балада на живо. Ще намери ли? Ето балада. Хайде, котела. Хайде, котенце. Без мене заспивай. Без мене умирай. И пак сънувам деня, в който ще си до мен завинаги. Нувам как съм сама, без тебе не така, без тебе не така. И пак, без мене къде си? Анджи, как свършва това парче? А как ще получи тази песен в такъв време? Много дълго. Само ми обясни защо във всичките си парчета пъшкаш. Защо пъшкаш ти, като пееш? Еми, знаеш защо. Спомня си. Абе това ще е едно, като правиш секси да пееш. Това обратното въжи. Да ти кажа, ти ги разбираш нещата. Анджи, ако някога ми се наложи да правя секс с тебе, коя ти е любимата поза? Аз не мога да тръгна да правя такива отговорни неща, без да знам любимата ти поза. Значи това е много хубав въпрос, зададен от Джерал Мъж. Това е кому се наложи. Ама и той е женен, виж че как седна на мекото. А това е шоу, бе, шоуто всичко е позволено. Да, шоуто всичко е позволено, ама след нашото супер шоу тази вечер ти ще получиш развод. Ама не просто развод, а супер развод. Супер развод. Той прави трицепс, бе. Любима да ми ползва. Я! Шнеля! Фантастично! О, дело, става нещо по-добре. Любима да ми ползва, знаеш коя е? Аз ще кажа, коя е била да ми ползва. Жената си разкажи лежи. Разкажи ми една приказка. Значи, мъжът бичи. Жената си лежи, а мъжът е в кухнята и готви. Е, това най-яката полза. Брат, това е смърт. Това е яката полза. Това е страхотно, обаче има вариант нашия мъж да те отрови. Знаеш какво? Като се замисля, да не сме родени един за друг изобщо. Моята жена, си я обичам, скъпа. Това беше по сценарий. Не ми дойде отвътре, така ми го говорят от апаратата, да, това, както казваше. Да, това е страхотно, но ще го изрежем. Добре, ама не става. Дами и господа, това бяха Киро Скалата, Анджи и Мерилин Арно. Аплодисменти! Fitness Mafia.